повинен скуна, но. Не! Ти не! Си педал, разбираш. Соби! Ти си педал. Соби! Ти си педал. Ще тяба майката го пак дано да те банна от осъра. Тяба путката ли е на тъпа. Ма какво? Нищо, аз просто си седях там, е така. Аз, бях даблскоупнал и видях, че някой мина. И викам, аре мятам някакво патронче, ако убил би. Аз си я мятам на патрони, ги знам.